मेरा मन लाचे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे एक कीनी आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Това видео е посветено на информация как да попаднете при мен на личен прием. При мен на моя канал, под всяко видео на канала са данните, моите данни. Сега ще ви покажа на телефона. Примерно влизате на канала Веда Морана Одина. Влизаме в самия... виждаме примерно даден ритуал. Пускаме ритуала така производно, спираме и натискаме ето тук. И тук долу излизат данните под самото видео. Това е описанието на видеото. И под самото видео има моят телефон, който е 0876 562879. Намирам се в България. По принцип съм в град Пловдив, но може да се случи примерно да бъде и в друг град. И затова, когато си записвате час при мен, винаги се ръководим по българското време. Тук долу под самото видео се намира информация за школата, която имам. Това е езотерична школа Валкирия. Тук са дадени всички групи. Дадена е банковата сметка за дарения за хората, които искат примерно да бъдат спонсори на моята дейност. Аз работя по принцип с дарения, нямам конкретни такси и когато се записвате при мен, става чрез записване на час, чрез Viber, WhatsApp, Messenger, но чрез писане, а не чрез звънене, тъй като имам доста работа и от сутрин до вечер са записани хора, които вървят един след друг. Стремя се да работя максимално много и поради тази причина, когато искате да се свържете с мен, предпочитам варианта писане, защото всяка свободна минута отговарям на всички въпроси, които има към мен. До сега не съм върнала никого. Когато имате въпроси или искате да се запишете, не става веднага. Някои хора нямат търпение и като ми пишат, изискват веднага да получат обратен отговор. Но понеже аз работя с хора и тъй като чакането при мен е по 2-3 месеца някой път, за да попаднете на личен прием, всеки един човек смята своите проблеми за най-важни и когато попадне при мен, аз разбирам това нещо и се стремя максимално с голямо разбиране да се отнеса към проблемите на човека. И затова не смятам, че е редно, когато човек има 1 час за консултация с мен, да му бъде отнемано времето, в което аз работя, в което аз да консултирам други хора, защото много хора се обаждат и казват, аз имам само 1 въпрос. Да, ти имаш само 1 въпрос, но другия човек е чакал примерно 2 или 3 месеца за да дойде при мен и има 1 час. И този човек смятам, че заслужава да му обърна на 100% внимание, да го уважа и да му обслужа нуждите. Когато дойдете при мен на прием, аз по принцип се занимавам с изцеление и имаме 2 варианта на консултация. Много е важно човек да знае защо идва при мен. Някои хора идват, защото имат някакви конкретни въпроси и искат да получат консултация и съвети как да вървят напред в бъдещето. По принцип, когато
на човек не му върви в някакво направление, обикновено е защото има някакъв негатив, като негатива бива разнообразен. Не винаги негатива е магичен, защото човек може да има травми, които са психически, може да е преживял разочарование, някакъв провал, някакъв стрес, да е преживял някакво унижение в живота си, това да му е създал блокаж. И този блокаж да му пречи да постига целите в направлението, в което иска. И затова някой път се случва така, че ние правим консултация с човека, обаче той се нуждае от изцеление и затова предимно това, което е най-полезно при консултация с мен, да бъде диагностика според датата на раждане на човека, влизаме в матрицата на съдбата, виждам родовия негатив, личния негатив, проблемите, които има човек, които трябва да реши и в дадения сеанс извършваме изцеление от тези проблеми. И затова най-ползотворното е, когато работим осъзнато с желанието да се излекуваме, да си възстановим живота, да станем по-добри, да станем по-позитивни и по-щастливи. И затова аз не съм гледачка, която да каже дали Пенчо или Драганчо ще ми се обади другата седмица. И поради тази причина много хора, примерно, ме търсят с такова направление и не остават особено доволни, защото маговете виждат, например, крайния резултат. Когато аз вляза в матрицата на човека, аз виждам крайния резултат. Примерно, вие питате, т.е. този човек имам ли бъдеще? И аз ти казвам, примерно, този човек, примерно, не е най-добрият вариант за теб, защото имаш по-добър вариант. Ако толкова решиш, че искаш да бъдеш този човек, трябва да имаш съответното поведение. Ти трябва да направиш това, това и това, за да имаш успех. Ако направиш това, това и това, няма да имаш успех с този човек. И съответно, крайният резултат зависи от теб. И примерно даден човек, който иска да чуе да или не, и не е склонен да работи, а иска да получава всичко наготово, не е склонен да си осъзнае грешките, да се промени, такъв отговор не го устройва. И накрая, обикновено, когато работя с такъв човек, той ми вика и в крайна сметка ще ме бъде ли с този човек или няма да ме бъде. И аз пак повтарям, че имаш възможност да бъдеш с този човек, ако имаш това, това и това поведение, извършиш това, това и това действие и не правиш това, това и това. И накрая човека не се чувства доволен, ми казва: ти нищо не ми каза, нищо конкретно. Няма как да ти кажа нищо конкретно, защото направлението в моята дейност изисква работа и поемане на лична отговорност. Тъй като човек слиза на земята, дадена му е свободна воля, като в новото време, в което живеем, свободната воля става все по-силна и по-мащабна и човек е отговорен за нещата, които се случват в неговия живот. Ако вие сте заобиколени с хора, които ви влияят негативно, унижават ви, подценяват ви, мачкат ви, то това, че вие сте в такава среда, означава, че вие сте го позволили. И за да подобрите живота си, трябва да вземете решението, че тези хора нямат вече място във вашия живот и да прекъснете всякакви отношения с тях. Ако вие продължите да оставате, да живеете по стария начин, няма как да получите нов резултат. Той е по същия начин, като например с готвенето. Примерно готвите едно ястие по определен начин. И по рецептата, която сте използвали, ястието ви се получава примерно прекалено солено. Ако вие следващия път сготвите по същата рецепта, отново ще получите солено ястие. Няма да получите бисолно ястие. Нали така? Нали? Всичко е логично и свързано. И за това, който иска да попадне при мен, първо трябва да бъде готов да работи, да има желанието да си промени живота и да има и търпението, защото трансформацията не става по
от днес за утре. Всичко, което правя, се случва по безопасен за вас начин, с подходящата скорост за всеки един човек, тъй като аз работя през висши сили. И те определят на кой човек какво да му дадат в нужното време и с нуждата скорост. Защото когато на човек му се даде прекалено много газ, и особено когато работим с психика и с енергетика, той може да попадне в болница, може да поуде, а не ни е това целта. И за това е много важно да бъдем осъзнати. Затова аз работя също и с дарение. Когато става въпрос за цена, работя с дарение. За мен не е проблем, когато човек няма парички, да дойде и да му помогна. И после може да ми се отблагодари, когато има възможност. Отблагодаряването става по много начини. Има хора, които ми се отблагодаряват финансово, а други ми се отблагодаряват с подаръци. И примерно вие ще видите, че винаги имам богат и красив алтар. Този алтар е благодарение на вас, за което изключително много ви благодаря. И винаги на моя канал имаме взаимно уважение. Когато взаимодействам с вас, абсолютно всеки е добре дошъл и всячески се стремя да бъда доброжелателна, възпитана и да дам нужното количество любов и внимание на всеки един от вас. И затова не толерирам хора, които примерно са нахални, които примерно са получили някаква помощ от мен и после рязко се обръщат срещу мен и ме плюят. Това не се толерира, с такива хора после не работя. И затова записването става чрез писане, не чрез звънене, за да уважаваме другите хора, които са си чакали реда, за да бъдат приети от мен. През това време, ако ви е много спешен въпроса, ми пишете на лични какъв ви е въпроса. Не съм пренебрегнала никой, макар и бавно отговарям на всички. И съответно гледаме ритуалите, които са напълно безплатни за вас в YouTube. Който иска, може, нали, ако чувства желание, може да ми пише и ако реши да ми направи подарък, ако реши, може да стане спонсор на канала. Който стане спонсор на канала, той получава достъп до езотерична школа Валкирия и може да гледа видеята там. Има на самия канал, под всяко видео има такава опция "Благодаря". Нали, аз сега в момента ми е телефона на руски, тук където пише "Спасиба". Ето това тук с доларчето и с ръчицето. Може да направите донация. Също така може да се направи донация и когато имаме премиера на канала и имате тогава пряк контакт с мен. За тези хора, които искат да се запознаят с мен, аз имам много мероприятия, които са свързани с събирания и срещи с моите ученици от езотерична школа Валкирия, но вратите ни са отворени за всички последователи на канала, които искат да дойдат, да прекарат малко време с мен, да се запознаем и да получат изцелението, което давам на своите ученици. И отново искам да изкажа благодарности на всички, които са ми се доверили, на всички, които ме подкрепиха от началото на създаването на школата и помагат за осъществяването на моята мисия, защото аз работя наистина от сърце, работя с истинско желание да помогна на всеки един от вас. Стремя се на канала да има разнообразие от видеа и ритуали, които да са полезни за всеки. Непрекъснато уча и се усъвършенствам, за да бъда полезна на себе си и на вас и да вървим напред към по-добрия живот, който имаме. Когато разговарям с вас, предпочитам да разговарям на ти,
защото ви считам за близки и в някои видеа може да срещнете майтап, който си имаме, защото ние сме си една общност и се подкрепяме взаимно. И може да срещнете видеа, в които да казваме, че това е бандата на Веда или тайфата се събра, както се казва. Ние сме си души, които се познаваме от минали животи и сега взаимно си помагаме. Повечето хора на този канал, когато са дошли, винаги са били наистина в тежко състояние, който е проявил упоритост и желание да получи изцеление, го е получил. Затова пожелавам на новите членове на канала и последователи много успехи, търпение и много хубави и положителни промени и много добри новини, които да си споделяме взаимно и да се радваме за успехите на всеки един от нас. Обичам ви много и до нови срещи. Чао, чао!